и идваше към нашия двор и влизаше в нашия двор. И влезе. Да, тук стой. Ей! Тя се пързал. Айде, щом не слушаш да искаш да излизаш тук. Тук Тук? човека затваря ли кутията изобщо? Той сега тук да ви е Да. Елена не иска да Елена, кути. дядото ти казва да не слагаш буклуци, не? Слагайте буклуци. Ядете той животинчиска чиста храна. Абе, да, искам Не много. яде Маруля. Не яде. Ябълки. Вие го затрупахте с Ябълки това. яде. Мише, пипни го, бе, мамо, пипни, бе, мамо. Вие плашете. Я чакайте да я почистиме, маничко. Плашете я. Няма нищо само. Животинчи, то душа носи. Ето тук ще го сложим. Айде малко си е такова, не го... така. Ага, направете Ели, оставете я да... Не така, бе. Ей, Абе, ще ти са съдници на... Да, малко Имаш е много някакъв. красивен. Ага. Ели, не ти Дайте да те смачкам. Дайде. Аз малко голям за детски игри. Не. Не, тепсо не. Ама това те разбира ли български? То не, то е германски. Това малко скоро е България. Ма не ти му, че не разбира български. Ей, дръпните, като ти се казва, Елена. Ела, тепсо, ела при баба, ела. Отстрани, да, виж научила някой. Да. Ако му говориш на Големите, знаете ли колко са бавни? Големите са поне много бавни. то са по-възрастни. А те младите... Мише, дека е костелката му. Да ходи без да я закачате и я гледайте. Вижа бързо. И да. Кой не би се покажа да ходи баба за трябва? ние за Има някакви казаното като едно На коя костенурката? Оставете и пострана. Иди стой, за да я настъпи. Дръпете ли са? Пази се, бе. Коя е костенурката? Има, бе. Коя е костенурката? Не, той човек. Като всички вървят, ти ще вървиш. Няма да пипате. Ами стани права, децата стоят прави. Няма да стоиш пипате. права. Стани права. Снимай, бе, мама, дай. Аз на видеокамера снимам. На видео снимам, мамо. Това е добро живота. Не се вради. Ще я снимам. Да снимам ли? Не я пипай. Не я пипай, аз така вървих малко, с видеокамера. Нека си върви, не я пипите. Ние пред... О, знаете ли какви ногти има тази костенурка? Дай пространство да върви, Какви ногти има? Вижте каква се изследа на После, мамо, виж. Не, ще да ви влезе в обувката, бе. Аз се Тя може ли да се катира? Да. Малко ти дали към камерата. Не, крие се. Ето някой стенурки. Ма така се крие. Каме. Ели, Я малко бъди. Малко пространство, тя ще... погледни Жери Пипе. Погледни Жери Пипе. Защо така застана? Оплашите. Ми тя се страши от вас, минете малко настрана. Тя ще тръгне. Да, Аз почвам. снимаш пък ти, бе, ти не можеш да снимаш. Тръгне сега. Да пете ли са? Ела, моето. Това на някой дете ли? Не. Не на този господине. Аз съм дядото на Елена и го донесах от Бургас. Тя живее в нашия двор. Стани права, ти се казва, както всички деца. Нашия двор живее. Всички деца стоят прави. Бебе. Тук се гледате 20 минути трябва да е. Това много е мъничко. Това ми ще. Те такива са разли. Дали се това по нещо? Няма да ми толкова бързо ходиш, а как стояха? Я, тихо! Абе, хора, тя Пипни долу. наистина почва да се казва. Тя наистина... Ели, погледни му. Няма да я пипате. Мише. Спре да върви. Минете на страни да ходим, я пипай. Трябва да пазим тишина, за да ходи. Дърпай се, да. Бързо е, Аре, снимай самата костенурка.
Ей, bakın ne yapayım? Ama kapısını Не, така, Поли, ти виж. Виж. Ние натискай. Ако се натисне някой теб. Ядели месо. Да яде краставички плодове. Е, сега Мише, ела, Мише. Ми тя не може да спре да иде, тя е оплашена сега. Тя Daniele! ви трябва пак тишина. Отгоре само, да не е пред. Така, отгоре само. Дай ръката му конче. Вие така задушавате. Стига. Подръпнете се всички, бе. Гледай колко бързо върви. А вие казвате, че костенурките върват много бавно. Подай видеото. Няма това е къщичката отгоре. Мише, Мише. Хайде вече! Така се крие! Нали искам? Ето пипнея да я ми